Оставих моите дечица на баба и дядо да ги гледат и сега мога да изпия на спокойствие едно кафе и да си помисля как мога да помогна с идея на моя приятелка, която ме помоли да направя покани за рождения ден на нейното детенце. Много ми се иска в поканите да включа любимите за мен копчета. Сега ще ви оставя да видите какви материали ще ви бъдат необходими. Аз отивам в кингалерията, за да ги купя. За първата картичка, която ще покажа как се прави, съм взела картонче и конче. Залепим кончето с най-обикновено лепило, след което взимам първото копче, слагам го тук, още едно цветно копче тук, още едно копченце тук и така получавам балончета. Тук мога да захвана с панделка и да сложа от цветния картон ето тази рамка. И така можем да получим ето тази картичка. Сега ще ви покажа още няколко, които се надявам да изработите сами. За втората картичка съм използвала елементи от цветния картон, панделка и копчетата са сложени тук и заместват някои от буквите. Например О и А. А-то съм го допълнила с цветен фломастер отзад, да може да си личи. Това също е интересно предложение. Може да го изработите с помощта на вашето въображение. Следващия модел. Взимате снимка на вашето детенце, изрязвате и може да поставите също такава форма, като залепите копченца отстрани. Това също е интересна и оригинална покана. Ако искате да направите покана за кръщане, ви препоръчвам модел с по-хубави копченца, които са седефени, перлени. Може да направите това дръвче, а може просто да ги нахвърляте отгоре тези копченца и пак да се получи интересен модел на картичка. Имам и още едно последно предложение, в което съм изрезала малки воденца. Сложила съм един канат и съм направила така, че да изглежда, че все едно те са закачени на простор. След което на ръка нарисувам щипките. Това беше и последния модел. Много се радвам, че в този ден бяхте с мен. Имах възможността да ви покажа тези картички, които се надявам да изработите сами. От мен, госпожа Череша и от Купис, желаем ви страхотен ден с вашите малки съкровища.